сестри на вечерта на Разпети петък. Добре дошли от храма на Първоявление на Църква. Ще ви помоля да се изправи да започне нашето разположение с призовните думи от посланието към евреите. Децата глава първите от 17 стиха. Защото законът, като съдържа в себе си само сянка на бъдещите добрини, а не самата същност на нещата, то свещениците, които непрестанно принасят всяка година същите жертви, никога не могат с тях да направят съвършени в чистота онези, които пристъпват да жертва. Друго ядчете биха престанали да ги принасят, защото жертвоприносителите веднъж очистени не биха имали вече никакво изобличение на съвестта за грехове. Но в тия жертви всяка година става спомнен за грехове, защото не е възможно кръв от юнци и от козли да отмахне грехове. Затова Христос, като влезе в света, казва: жертва и принос не си поискал, но приготвил си ми тяло. Се изгаряли приноси за грях не са ти угодно. Тогава рекох: ето дойдох, в свитъка на книгата е писано за мен, да изпълня твоята воля, о Боже. Като казва първо: жертви и приноси са изгаряли приноси за грях не си поискал, нито са ти са угодни, които впрочем се принася според закона, после казва: ето дойдох да изпълня волята ти. Ще рече: той отмахна първото, за да постанови второто. С тази воля ние сме осветени чрез принасянето на Исус Христовото тяло веднъж за винаги. И всеки свещеник, като стои и служи, всеки ден принася много пъти същите жертви, които никога не могат да отмахнат грехове. Но той, като принесе една жертва за греховете, седна за винаги отясно на Бога. Та от тогава нататък чака, докато се положат враговете му за негово подножие. Защото с един принос той е усъвършенствал за винаги онези, които се освещават. А и Святия Дух ни свидетелства за това, защото след като е казал: ето заветът, който ще направя с тях след уния дни, ще положа закона си в сърцата им и ще ги напиша в умовете им, прибавя, и греховете им и беззаконите им няма да помня вече. А където има прощение за тези неща, там вече няма принос за грях. Амин. Велики Святи Божие, благодарим, че заради кръста на Господ Исус, заради жертвата, която Той принесе за нас, греховете ни са отмахнати. Няма вече да има нужда ние да принасяме други жертви, освен тези на хвала. Затова сме дошли тук, в този тъжен ден от Страстната седмица, да си спомним за Твоите страдания, за Твоя кръст, за Твоята жертва. Благослови всеки един от нас и бъди сред нас заради Христос. Амин. Благодаря, Ваше Христа. Ще пеем на Бога три песни подред. Една от които е Отдаваме ти почет по номер 26 от сборника с евангелски песни. Yeah.
Yeah.
да не спира тази непрекъсната връзка с Твоята свята личност. А ние имаме благодарение на кръстната ти смърт на Голгота, с която проправи път, раздра завесата и можем сега да общуваме интимно с Тебе. Благослови ни тази вечер. Благодари ни чрез Твоето Слово. Нахрани душите ни, напои сърцата ни, за да можем да излезем от тук. Сигурно, че Твоят кръст е и за нас. Че и ние сме разснати там с Тебе, сега не живеем и ние, но живееш Ти. Свети Господ Исус Христос. Амин. Благодаря. Може да вземем вашата места. Този вечер на Свети Петък. Може да Слово ще бъде проповядано на нашия град Мизин. Докосна сърцето ми. Той казваше, че думата Гецемания не означава просто градина. Това е място, където освен, че има маслини, има и машина, която ги мели. И днешно време машините са с огромни ножове, маслините се мелят доста лесно. Тогава всичко е ставало с по-примитивни уреди и нещата са се случвали малко по-бавно. И една маслина, за да пусне всичко, е трябвало да бъде стисната до такава степен, че да й се строши костилката. И казва, че Исус беше в тази градина и скръпта му и утеснението му и душевната му болка бяха толкова силни, че потта му беше кървава. И той се молеше и казваше: Господи, да е Твоята воля. Ако може да ме отмие горчивата чаша, но да е Твоята воля. По никакъв начин не искам да омалважа това, което се е случило след това. И силния бой, който Исус е изял. Но аз от личен опит мога да кажа, че душевната болка, която може да изпита човек, е десетки пъти, да не кажа стотици пъти, по-болезнена, отколкото физическата. 99-та година имах една ситуация, в която 4 човека с
ръст между 1,92 и 10, тегло между 110 и 140 кг. Ме изкараха от дома ми в 11 часа вечерта и ме биха до 5 часа сутринта. В един момент просто претръпнах. Адреналина в мене беше толкова изобилстващ, че аз просто не чувствах нищо, освен че ме блъскат. Нямаше я болката. Просто бях замаян, бях отнесен, не бях на себе си. Когато те ме пуснаха, т.е. изхвърлиха ме на улицата, долазих си до вкъщи, майка ми изми лицето от кръвта, легнах и спах почти до обяд. Миналата година минах тежък период вътре в себе си, душевно. Когато човек страда душевно, емоционално, когато има чувството, че сърцето му ще изсвъртне, че душата му излиза от него, тогава няма нещо, което да може да те успокои. Просто нещата са несравними. Няма един момент, в който ти притръпваш. Няма го този момент на успокоение. Няма го този момент на облегчение. Вече в един момент не ми пука какво става. При боя, при физическия бой това го има. Защо обръщам внимание на това? Защото Исус наистина след това беше бит. Ама бит. Но тази болка, която предполагам, аз не мога да, само мога да подозирам какво е изпитал на този момент. Защото аз пот от кръв не съм имал. Но имам свидетел. Когато бях в това състояние, просто исках да изчезна. А Исус сигурно го е болял душевно 100 пъти повече от мене. Това, което аз съм преживял, сигурно е една малка запетайка от това, което е преживял Исус тази вечер. Когато казва, той беше в Гецемания и болката, която изпитваше, душевната болка, която той преживяваше, го накара да се поти кърваво. Но Исус го направи, за да изпълни това, което пише в Библията. Защото агнеца, който трябваше да бъде пожертван за греховете на народа, трябваше да бъде пожертван доброволно. Той не трябваше да бъде хванат и заведен на сила. Той трябваше да го приеме доброволно. И той каза, Господи, да бъде Твоята воля. След като Исус застана на колене и през кръв и сълзи прие Божията воля, чак тогава дойдоха тези, които трябваше да го залъват. И се оглеждам наоколо и виждам в нашата скъпа страна как ние посрещаме Възкресение. И как Исус посрещна своята смърт. Той я посрещна с всичките тези горчиви треви, които трябваше да бъде поднесено агнето. Вчера се спомена, че агнето за Пасха беше поднесено с горчиви треви. И Исус изпи цялата горчилка, цялата болка и след това отиде на кръста. А ние честваме тялото на Христос, не ние, надявам се, ние го посрещаме така, както трябва да бъде. Но масово хората го посрещат с козунак, сладък козунак. И казват, това е тялото на Христос.
Тялото на Христос не беше сладко като козунак. То беше горчиво. То пое цялата мъка и цялата болка. И след това, когато вече силите не му останаха, беше качен на кръста. И когато Исус бе хванат, извинявам се, Исус по-рано казва, че едно семе, ако не умре, то остава само и не може да даде плод. И Исус самия умря, за да даде плод. И този плод сме ние, за да можем да имаме вечен живот в Него. На няколко места в Библията говори за семе. За семето на Словото, което ако не падне и не умре в сърцето ни, не може да се роди нищо. За вярата, която е едно малко семенце, но ако не падне в сърцето ни и там не се преобрази, да не кажа умре, няма да разцъфне това дърво на вярата. И за Божието царство, което е едно малко семе, казва Библията. Но ако не падне в сърцето ни Словото за Божието царство, за това, че Исус умря на кръста и възкръсна на третия ден, не може да се роди нов живот за Божието царство. Хората днес, гледам по телевизията, слушам по радиото, ходят в черквата и се молят за здраве. А имат нужда да се молят за покаяние, за опрощение на греховете. Христос умря на кръста не за да ни даде здраве, а за да ни даде вечен живот. Христос, отивайки на кръста, зае мястото на друг човек. Той беше пред народа и Пилат попита: кой искате да пусна? И те изкрещяха: Варава! Има една песен на хърватски, аз съм я слушал преди доста време. Той е като история с песен. И казва така: стоеше Варава в килията и само чуваше шума, който се ставаше навън, но не разбираше какво се случва. Той очакваше последния си ден, деня в който той ще бъде изведен и ще бъде убит пред народа, защото беше извършил престъпление. И тогава се отвори вратата на влажната килия и дойде един човек и му каза: излизай. Къде да ходя? Свободен си. Друг човек зае твоето място. И тогава продължава и казва, че Варава, не както във филма показва, седеше и се смееше ехидно пред народа, а той се затича в тълпата, за да види кой е този, който даде живота си вместо него. Варава, бъдейки свободен, искрено се надявам и вярвам, че този човек е отишъл да последва Исус. Искрено се надявам, че хората, които днеска слушат Божието Слово на Разпети петък, тук и в цялата страна, не си казват: а колко хубаво ще ходя да си хапна козунак и варено яйце.
а се замислят в смисъла на разпятието, в смисъла на смъртта на Христос, в смисъла за това, че един човек умря за теб. Един човек умря за мен. И този човек бе Божий син. Този човек бе Бог в плът. В Евреи прочетохме, че свещениците, които принасяха всеки ден жертви, техните жертви не струваха нищо. Те загубиха смисъла си. Затова Христос дойде и се пожертва веднъж завинаги. За да няма нужда от принос за грях още веднъж и всяка година и всеки ден. И ние ядеме всяка година на Великден, ядеме агне. Аз обожавам агне. Много обичам агнешко месо. Но за жалост има хора, които го приемат като жертва за Бога. А агнето бе заклано вече веднъж завинаги. И то отиде доброволно, за да даде живота си за мене и за тебе. И както казваше песента, когато каза: свърши се, и тогава завесата на храма се разтвори, тя се раздра отгоре додолу. И тогава Божието присъствие се пръсна по цялата земя. За всеки, който вярва в Него. За всеки, който изповяда, че Исус е Христос, Божий Син, и го признае в сърцето си, че Христос е умрял за него, да може да има вечен живот. В Евреи 10 глава, следващия стих, 19, казва: и тъй, братя, като имаме чрез кръвта на Исуса дързост да влезнем в светилището по новия живия път, който е открил за нас през завесата, т.е. плътта си. И като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце, пълна вяра и сърца очистени, поръсени от лукава съвест, и с тяло измито в чиста вода. Нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме, защото е верен онзи, който се е обещал. Амин. Моля. Благодарим Ти, Господи, за кръста Голгофски. Благодарим Ти за жертвата, която даде за нас. Благодарим Ти за това, че този кръст не може да ни остане, да ни остави равнодушни. Ние трябва да вземем решение. Трябва да имаме отношение към Него. И Те моля да продължаваш да Ви напомниш за важността на този кръст. За важността на това, че тялото Ти висява на Него. Заради мен и заради всеки един от нас. Моля Те, Спасителю, да ни благославяш живот, с живот подобен на Твоя живот, който е устремен към целта да прогласява волята на Бог Отец. Амин. Амин. Един човек е впечатлен от кръста. Един човек не беше съгласен с това, което направих. И затова той отиде и демонстративно им показва какво беше неговото отношение. Един човек на име Йосиф, който беше съветник, човек да бъде праведен, който не беше се съгласил с намерението и делото им от юдейския град Стари Матей. Човек, който ожидаше Божието царство. Той отиде при Пилат и поиска Исусовото тяло. И като го сне,
Отви го със свещеница и го положи в гроб, изсечен в скала, където никой не беше още полагал. Той показа тези хора, които заседават в този петъчен ден, които повесиха нашия Господ на кръста, показа им ясно, че той не беше съгласен с тази неправедна жертва. Затова той свали Исусовото тяло от този зловещ кръст. Свали го и се погрижи за него. Свали го сякаш знаеки, че то няма място на този кръст. Защото то ще възкръсне и ще ни донесе спасение в вечен живот. Нека Господа ни благослови в тези дни, да изразяваме своето отношение към възкресение Христов, като показваме на другите около нас, кой е Исус и какво е направил Той за нас, за нашия живот. Че го е добил и че ни е дал цел и посока. Амин. Нашето редовно богослужение всяка сряда, всяка неделя от 10 часа, всяка неделя от 18 часа. Тази възкресенска неделя ще има тържествени богослужения сутринта и сутринта от 18 часа вечерта. Всяка сряда се срепиме своите събирания от 16.30. От 18 часа е нашия молитвен час. Може да намерите при изхода на църквата. Нещо му помниш, това е хубаво. При изхода на църквата може да намерите печатни материали, вестни зорница и разбира се бюлетина с предъпът на богослуженията за този месец. Ще завършим нашата служба тази вечер с песен 151, която няма да изпеем втория куплет. Песен 151 на един хълм далеч без втория куплет. Oh, God.
Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място, с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.